Добър вечер, следва Спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. ЦСКА на път да запише комфортна победа в първото си домакинство на стадион Васил Левски след затварянето на стадион Българска армия за реконструкция. Червените водят с 3 на 0 на Ботев Враца в края на второто полувреме. Димитър Тасев следи мача на място. Какви са акцентите до този момент? Митко, здравей! Добър вечер. 77-ма минута на двубоя на стадион Васил Левски. ЦСКА тотално доминира. 3 на 0. Два гола на Вион и Кайнц през първото полувреме и още един на Вион през втората част. Така с очертаващата се победа ЦСКА ще изравни Черноморе на върха в класирането. Утре е дербито на кръга. Моряците гостуват на втория Лудогорец. Иначе ЦСКА ще играе вече на стадион Васил Левски, докато тече реконструкцията на стадион Българска армия. Все още не се знае колко време ще продължи тази реконструкция. Преди двубоя червените привърженици, които виждате зад мен, организираха шествие от стадион Българска армия до паметника на Васил Левски в центъра на София, за да отбележат 151 години от обесването на апостола на свободата. Всички коментари и отзиви очаквайте в нашия сайт btvsport.bg и утре в обедната ни емисия. Димитър Тасев от Националния стадион, благодарим ти. Кандидатът за президент на Българският футболен съюз Димитър Бербатов призова изборния конгрес на централата на 15 март да бъде изцяло отворен за журналисти. Бербатов беше гост заедно с Тилян Петров в предаването 120 минути. Искрено се надявам и пак апелирам към сега изпълняващия длъжността Михаил Касалов да позволи и към изпълкома се обръщам, ако е общо решение, да позволи да има журналисти вътре. Така ще покажат на цялата общност, че конгресът ще бъде прозрачен. Ако пак ги слага стаичка с телевизор, без звук, дори да е със звук, някак си се... не е демокрация това цялото нещо. Футбола е феномен. И всички млеят за футбола. И не виждам, когато не криеш нищо, защо няма да допуснеш медиите. Лъч надежда за Барселона и Жирона в битката с Реал Мадрид за титлата в Испания. Отборът на Карло Анчелоти стъпи на криво при гостуването си на Райо Валекано, което завърши при резултата 1-1. За втори път в клубната история Реал не успява да запише победа срещу този съперник в рамките на един сезон. Баскетболните национали започнаха подготовката си за европейските квалификации с Швеция и световния шампион Германия. Извън състава е голямата звезда народния баскетбол Александър Везенков, който е в щатите и лекува травма. В мачовете ще вземе участие основният ни плеймейкър Коди Макинтайер. Контузиите и болните са големият проблем за Росен Барчовски, а той е категоричен, че едва ли ще има подценяване от страна на съперниците спрямо тима ни. Швеция се води фаворит срещу нас, особено домакин. И по резултати като отбор и местата, където играят играчите. Трудно, но за нас лесно няма. Аз съм със самочувствието на човек, който отбора винаги е играл добре, срещу когото и да е и не ме притеснява нищо. Липсата на Александър Везенков няма смисъл да я коментираме. Той е 85% от отбора, така че това, че Коди идва, е много хубаво, много добре за нас. Продължаваме със спортна гимнастика и впечатляващото завръщане на Валентина Георгиева след дълго отсъствие заради контузия на коляното. 17-годишната Валентина се представи много силно в финала на прескок на Световната купа в Кайро и завоюва сребърен медал. Емоциите са наистина неописуеми. Бях, така как да кажа, забравила какво е това усещане. Отново да си на големия подиум, цялата зала да е насочена към вас, към медалистите. Много съм доволна наистина от това, което постигнах. Наистина не очаквах. Този медал за мен означава, че дори да отсъствам дълго време, искам ли мога да го постигна. Останете с прогнозата за времето. Хубава неделна вечер!